Здравейте, аз съм Стрелър, си ние ще играем Minecraft в Block MC и продължавам с поредицата ми да строя холмове. Знам, че доста отдавна не съм снимал, защото не можах ни. Така, аз съм построил ето този холм, големия, и сега ще влезем вътре да го разделя. Добре. Тук е хола. Ето е фонтан. Това ми е един от чест румите. Това е кухнята ми, но не е много хубава, че няма да разбира. Тия другата част. Това е банята. Да. Тук имам асансьор от третия етаж започва и съм написал какво имам на всеки. Тук са enchanting тейбълите. Ето тук има на всеки. Но тук съм забравил. Тук нещо си мислих, няма да разглеждам. Тук е празна стая. Оп. Така, ето в този фонтан има скрито място. Ето тук. Сега ще ви покажа къде отивам. Ето това е моя голям чест рум. Взема целия плот в холма. Ето тук всичките чести са написани. Тук има мен портали. Само че не водят до никъде. Не знам защо е направо. Добре, сега да отидем на горните етажи. Защо е така? Ето. Добре. Ето сега отиваме на втория етаж. Тук няма нищо, само празни стаи такива. Затова че само е така сега. Ето виждате колко е дълго. Може да напишете в коментарите какво да сложа в тези стаи. Добре, това е третия етаж. Тук е хладилник, съм направил някакъв голям. Ето го моя бикън. Активира, не просто излиза нагоре. След малко ще ви покажа как се. Добре. Защо е тъмно? Добре, това е моята стая тук. Някакво е там. Где се направя? Това е една камина, трябва да я довърша. Това е пак чест рум, защото долния ми свърши нещо. И това е моят асансьор. Сега на всеки етаж има редстоун врати. Скрит. Добре. Сега влизам. Ето направил съм с вода и табелки. Сега ето отиваме на четвъртия етаж. Както виждате, тук има асансьор. Банята. Ето тук продължава. Ето виждате как свети.
Това е една от кухните. Не съм я усетил, защото бях на другия. Това е хладилник. Това е пак стая, но няма да е това. Добре, сега отиваме на 5-я етаж. Много тъмно. Не знам защо. Трябва да го осветя. Добре, ето тук има басейн. Направил съм го по-различен, защото исках да видя дали ще стане. Така, това е 5-я етаж. Тук има балкон на 6-я етаж. Сега ще отидем там. Просто не е светло, защото на другия лаптоп съм с тест черпак и там свети повече. Тук маса и така виждаме от балкона 5-я етаж. Ето тогава е отбийка на дълго. Така отиваме на 8 май. Да. А не, на 7. Искам го направя като заведение бар или какво да знам. Сега ще излезем. Това е някаква беседка, си измислих, но много хубаво. Добре. Тук измислях някак си като шезлонги, но не се получи много. Ето тук направих нещо като фонтани. Това е, например, палма някаква. Тук ще правя някаква кухня, но още не съм готов. Ето бика, където продължава. Надявам се, че ми трябва да запълня ето това нещо цялото и ще направя 8 етаж. Дайте в коментарите предложения какво да правя върху 8 етаж и аз направя това. И добре. Еми, това е за този клип. Видяхте хома ми в BoxMC. Надявам се видеото да ми е харесало. Ако абонирайте се за канала. И чао!